Авела, поздрав за Жево машината, наказателя на Петрич държава, Таро Гоги машината, Жево институт, БМВ 3 и 5 Космос. О, Петрич, Жево машината е 92-ка, Аки долна баня, Гоги машината е 46-ца. Жево институт, БМВ 3 и 5 Космос, Яша. Петрич, Жево е машината, е номер едно с 92-ката, а в долна баня Гоги е легенда. Две машини, две легенди, една марка, различни модели, където минат става звук и дим. Авела, кая гили, за Жево машината.